Здравейте! Както бях обещала, днес ще ви покажа един маникюр. За целта ще ми трябва син, който е матов, жълт, заздравител на Евелин, безцветен, блестяща тънка четка и това е. Също така ще ни трябват и лентички за маникюр. И това за случай, ако излезеш извън очертанието. Ще започнем с заздравителят Евелин, но ако вие нямате нужда от него, сложете безцветен лак, за да не ви се отцвети нокътната плочка. Започваме и с заздравителят. След като сме готови, вече може да започнем с жълтия. Пръстите, които ще бъдат намазани с него, ще бъдат показалец, среден и малък. За останалите палец и безимен ще използваме син, жълт, като прибавим и лентичка. Също така за довършъка ще ни трябва и блестящия, който е с много тънка четка. Разбира се, цветовете може вие да си ги подберете. Не е нужно да използвате точно тези, а в зависимост какви имате и какви прецените. Започваме. Ще ни трябва две къси лентички. Едната ще сложим така. Другата да я кръстос. Както сте виждали, за да не излезете с лака, се слага Peel Off. Е прозрачен. И ето, намазахме отстрани. След като засъхне, вече нанасяме жълтото, което ще бъде отстрани, а вътре ще бъде синьо. Както виждате, доста съм излязла, но след завършека това ще го отлепим. Особено когато рисувате на къси ногти е по-трудно, затова използвайте го. А сега ще сложим синьото вътре. Сега нанасяме синьото. След това махаме лентичките. След това да отлепим. И вече сме готови. Сега вече може да сложим блясковото с тънката четка. В празното място, където са били лентичките. Също правите и на другата ръка. Сега ще направим същото и на палците. И вече сме готови. Както виждате, дори на по-къси ногти стават красиви маникюри с най-различни свежи идеи. И вече като сте готови, слагате топ лак Shine, който ще е за блясък и за по-здрави ногти. Надявам се да ви е харесало. Ако имате по-дълги ногти, ще е още по-добре, ще стане прекрасен маникюр. Скоро ще направя клипи с дълги ногти, за да видите как стои. А това беше за днес. Надявам се да ви е харесало и чао!